съм на работа, това си говоря с всички, че Господи, ти си ходиш, ще бъде много приятно. Има една прикрика на човек има своята дума и своята вяра. От тях има хора, да се съобразяват. Мъдрите учени са Уважаеми колеги, преподаватели и служители, драги гости, позволете ми на мен като председател на Общото събрание на колежа да дам начало на тържественото откриване на лабораторния блок на катедра електроенергетика и автоматика на колежа по енергетика и електроника. Скъпи гости на днешното тържествено откриване са Негово Преосвещенство епископ Йоан, викарий на Софийския митрополит, господин Красимир Велчев, председател на парламентарната група на политическа партия ГЕРБ. И наш възпитаник, госпожа Галина Банковска, заместник-председател на парламентарната комисия по наука и образование. Ректорът на Техническия университет, професор Марин Христов. Неговите заместници, професор Георги Михов, професор Валерий Моден и представител на ЧЕС. Ректор на Техническия университет Габрово. Позволете ми най-покорно да помоля епископ Йоан да направи кратък водосвет на лабораторния блок. Благослови, Владико! Благословен Бог нас, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господе. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господе. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господе. К Богородице прилежно ни не притецем, грешни и смирени, и припадем покаяние из духу, ще изглубини души. Владичице, помози да ни милосердовавши, пощи се погибаем от множество прегрешени. Не отврати Твоя рабични, тяло и единно надежду имаме. Добро помолимся. Господи, помилуй, ако святиш и Боже наш, и Тебе слава воссылаем, Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный,
Молим се за всё братио и за вся християни. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Услыши ни Боже, Спасителю наш, упование всех концей земли, и сущих горе далече, и милости буди, владыко, гресех наших, и помилуй иди. Милости Бой, человеку любец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи помилуй. Човеколюбивый всеподателю Творче, Създателю на всичко, Господи Исусе Христе Боже наш, Ти си казал с Твоите пречисти уста, без мене не можете да вършите нищо. Като приемаме прочие с вяра от душа и сърце това, което си казал, ние се обръщаме към Твоето милосърдие. Ти си всемогъщ, правиш всичко, каквото пожелаеш. Ти помагаш на всички, които с вяра призовават на помощ Твоята крепка десница. Затова молим Те, Всеблаги Господи, благослови доброто намерение на тези Твои раби, на цялото ръководство, всички учащи и учащи се в колежа по енергетика и електроника към Техническия университет и им помогни в предстоящата работа. Прати ангел пазител, който да възпира от власт на всички противодействия на видимите и невидими врагове, дай мъдро, свръшност и умение, къдесно успешно да вършат своята работа и да я доведат до добър край. Защото Ти си нашият осветител и помощник и Тебе прославяме своя безначален Отец и пресветия благ и животворящ Твоето, сега и винаги во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя, и Твое съхраняя крестом Твоим жителство. Благославя се и се освещава този лабораторен нов блок към колежа по енергетика и електроника към Техническия университет с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсване с тази светена вода в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Аминь. Благославя се и се освещава този нов лабораторен блок към колежа по енергетика и електроника с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсване с тази светена вода в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Аминь. Благославя се и се освещава този нов лабораторен блок към колежа по енергетика и електроника към Техническия университет с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсване с тази светена вода в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя, и Твое съхраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя, и Твое съхраняя крестом Твоим жителство. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и присно веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Владико благослови. Иже Богдане, крестите се, изволи от вяра наша, ради спасение Христос, истинни Бог наш,
молитва и пречистие, и препрошие, святие своя Матери, святих славных и всех главных апостол, святих славных и доброповедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святих равноапостолов, славноболгарских просветителей Методия и Кирилла, святаго благоверного царя Бориса Михаила, покрестителя болгарского, и же во святих отца нашего Климента, архиепископа Охридского чудотворца, преподобного и богоносного отца нашего Иоанна, костиножителя Рилского чудотворца, и же во святих отца нашего Иоанна, архиепископа Константинополского, Златоустого, святих и праведный Богу Отец Иоакима и Яни, и святих безсребреников и чудотворцев Кира и Иоанна, и же и память суящем, и всех святых помилуйте, спасет нас, яко благ и человеколюбец.